Здравейте, уважаеми колеги! За мен е огромно удоволствие да ви представя правнукът на един от символите на българската революция и емблема на нашата професия – Райна княгиня. Това е господин Здравчо Здравчев. Здравейте, господин Здравчев! Благодаря ви, че се включихте в събитие на Алианса на българските акушерки. Името на вашата баба значи много, много за нас. Здравейте на всички акушерки. Благодаря за поканата. За мен е чест и удоволствие да съм заедно с вас този ден. Заповядайте. Аз искам да ви разкажа малко за живота на Райна княгиня. Някои по-малко известни неща ще чуете сигурно, защото тази жена през целия си живот е служила на родината си. Затова и така се казва нашата презентация. Нека да започнем от там, откъдето е тръгнал нейният жизнен път. Нейният жизнен път е тръгнал от Панагюрище, една къща, която виждате. Сега тя е много по-добър вид, като музей, но аз не случайно съм поставил тази снимка, за да видите къщата такава, която е била естествената. Тогава, когато в нея последно е живял брата на Райна княгиня Захари Футеков, за който ще стане въпрос по-късно. Особено интересно тук е голямата порта, която носи много историческа информация. На дясната колона на голямата порта има издълбано имената Михо Тасо. Това е първия родоначалника на рода Футекови, който е дошъл тук през 1673 година, дата, която е издълбана под неговите имена. От най-отдолу вие може да видите, даже отпечатък има поставен на Михо Тасо, не знам доколко се забелязва добре, направен от дясната колона. Интересно е за панагюрци да се знае, че когато те са идвали да се заселват там, хората са ги оставили да живеят цялото семейство на землянки една година и като са видяли, че са работливи и не крадат, тогава цялото село се е събирало, отсичало им е гора и така поредното семейство се е заселвало с помощта на всички панагюрци. Нашата къща е една от най-старите запазени в Панагюрище и тя е дарена за паметник и за музей от майка ми и нейните братовчери. Живота на Райна княгиня е бил подреден от съдбата не случайно, защото тя е била водеща, отлична ученичка и е била избрана от панагюрци за съграждани да учи в 5-класното Старозагорско девическо училище, което е било най-високото девическо училище по това време. И там е изпратена с издръжка на самата панагюрска община. Райна княгиня, която вие може да я видите тук е до нейната учителка, високото, която седи от дясно на снимката, успява да завърши 5-класното училище за 4 години с отличен успех и се връща в Панагюрище като учителка. Тя започва да изплаща отделената издръжка от учителската си заплата, като в същото време развива и много интензивна дейност за създаване на женски дружества в Панагюрище. Така, като учителка и като сторонник на женското движение, тя е спечелила уважението на своите съграждани. Именно за това тя е избрана за да ушие знамето на въстанието. Вие тук виждате няколко картини и само една снимка, която е направена от Райна княгиня доста по-късно с този
знаменателен акт по време на въстанието, когато тя е възкачена на кон и носи знамето през цяло Панагюрище. Но въстанието е въстание, след това покрусата е и Райна княгиня е сполетяна от тежката съдба на повечето панагюрци, след като е отчушнато на турците, че тя е носила знамето, тя е заловена по-късно и е изпратена в Пазарджик и в Пловдив, като по пътя, както е описанието прави тя в своята автобиография, е била постоянно обстрелвана с домати и камъни. В крайна сметка е затворена в затвора в Пловдив. И тук вече и се усмихва съдбата, защото се появява един американския консул Юджин Скайлер, който помага на журналиста Джануариус Макгахан да получи достъп до нея в затвора, както той осигурява и достъп на журналиста до всички зверства, които са извършени на територията на Турската империя спрямо българското население, дигнало се на въстание. Той обикаля и Батак, и Перущица и пише тези прословути писма от Ада, които заедно придружени с рисунки взривяват европейската общественост. Така той пише, вие може да видите, той така пише и за Райна княгиня. Интересно е, че нейното име, всъщност тя става най-известната българка по това време в света, благодарение именно на неговия разказ, като той описва срещата си, колко тя е в тежко състояние и въпреки това не е сломена. Благодарение на намесата именно на Юджин Скайлер и на Макгахан, към които малко по-късно се присъединява и княз Царетелев, тя е освободена и всъщност заминава за Цариград. Интересно, аз няма да цитирам цялото писмо на Макгахан, това всеки може да го прочете в частта му българската царица, но вие тук може да видите точно неговите рисунки, първите две рисунки от световния тогава вестник Daily News, където са представени турските зверства по време на потушаване на въстанието. И така, след благодарение именно на тези светли личности, бих казал, на които и днес има улици в София и във Варна на името на Юджин Скайлер и на княз Царетелев, а и на Макгахан. България е дала своята значимо за тяхното дело. Тя заминава, Райна княгиня е предложено да замине за 3 страни тогава, след като отведена в Цариград. Предложено е да замине за Америка, за Швейцария и за Русия. Райна княгиня избира, както тя сама казва в своята автобиография, единоверната и единоплеменната Русия и заминава през Цариград, през Одеса за Москва. В нейната дейност в Москва е много интересна. Тя, освен че се записва да свърши да свърши един
курс за акушерство, който е възможно едно от най-добрите тогава образования, които могат да се получат. Тя се занимава и с благотворителна дейност, като 40 панагюрски сираци по нейна инициатива и с съдействието на митрополит Друмев са изпратени в Русия да учат, като един от тях е и един от братята ѝ, който по-късно става офицер от руската армия и загива като полковник от руската армия. Тогава, тъй като интересът към нея е много голям, аз казах, това може би е била най-известната българска жена по това време, в Русия е молят да продиктува своята автобиография. Тя е издадена на руски език и всъщност е разпространена от тогавашното руско женско движение и става достояние на голяма част от руския народ. Райна княгиня с нетърпение очаква да завърши курса и се връща като учителка, поканена от Васил Друмев в Търново да преподава и да е директор на пансиона, след което тя, поддържайки кореспонденция с панагюреца Васил Дипчев, те решават да сключат брак. Тя се връща в Панагюрище, като трябва да кажа няколко думи за нашия прадядо Васил Дипчев. Той е участник в Старозагорското въстание заедно с Стефан Ботев, брат на Христо Ботев, след това е учител в Брацигово и подводовода там по време на Априлското въстание. Успява да избяга в Русия и участва в Руско-турската война като разузнавач и преводач през цялото и времетраене, след което се връща в източна Румъния, където взема държавни постове, участва в съединението и в крайна сметка, връщайки се в Панагюрище от Пловдив, той е избран за кмет на Панагюрище, по-късно и депутат. И това е причината семейството на Райна княгиня и Васил Дипчев да се премести в София, където той вече е депутат в няколко народни събрания. Тук вие може да видите поканата за сватбата на двамата поборници, Райна княгиня и Васил Дипчев, която е от 1882 година. В рамките на 9 години от семейството се здобива с 5 сина, като моят дядо е най-големия Иван. Към семейството трябва да добавим и сирачето на една Евгения, която е дъщеря на един поборник. Тя не е осиновена, но през цялото време е част от семейството. Големият проблем възниква, че Васил Дипчев, като депутат в Народното събрание и изявен рузофил, е пребит в Черната джамия. Това са известните случаи с Петко Каравелов и цялата му партия. И сегашния храм на Свети Седмочисленици в София. И той почива 3 месеца по-късно почива следствие на този побой. Райна княгиня остава вдовица с 6 деца, за които трябва да се грижи. Това е причината всичките деца с помощта на друг представител на рода Ботев, бъдещия генерал Кирил Ботев, да бъдат насочени всичките към военно училище. Всичките синове на Райна и на Васил да бъдат насочени към военно училище, което те завършват във времето. Като най-големия син, дядо ми, по време на смъртта на
Баща му е само на 13 години, но трябва да се каже, че по това време отношението към поборниците не е било добро. На тях са отделени много ниски и мизерни поборнически пенсии. Това вече е основание на Райна Княгиня да се върне към професията, която е придобила в Русия, акушерката, и да се почне да се занимава с нея много активно. Тя междувременно пак се занимава, но не толкова активно, но вече след смъртта на съпруга си почва да се занимава много активно с акушерството. Тук е показана една снимка, в която Райна Княгиня е изпълнявала ролята на странджата в този квартал, където се намира къщата, нейната къща, която тя малко по-късно е оземлена. И тази снимка е с много известни поборници, които всичките са лежали в турските зандани. Така тя изпълнява ролята на странджата, като ги приютявала и осигурявала храна на повечето от тях, и за да могат да надживеят тежката си съдба след освобождението. Райна Княгиня, сега да говоря за дейността на Райна Княгиня като акушерка, за вас сигурно сте запознати повечето, но тя първоначално определена за акушерка на дипломатическия корпус, защото е дипломирана акушерка и благодарение именно на тези си контакти и с княгиня Мария Луиза, те стигат до идеята за откриване на първата болница за акушерство и гинекология. Вие всички знаете, че княгиня Мария Луиза е човека, който естествено най-много е помогнал за изграждането на майчин дом, но за самата инициатива и за ролята на Райна Княгиня малко се говореше във времето, но в нашия род е запазена информация, че благодарение именно на нея идеята за изграждане на такъв майчин дом е нейн и срещата и с княгиня Мария Луиза е била изключително продуктивна, за да се стигне до изграждането на този дом, на майчин дом. Райна Княгиня там работи като акушерка, обучава млади кадри, но в същото време тя акушира на бедните безплатно в софийските квартали Орландовци, Мала Шерция, и Банишора, по това време, където тя живее в квартал Банишора. И всъщност тази дейност не е останала незабелязана. Тя води действително така битка с остарелите схващания по това време с акуширането, бъдуването на родилките и успява да направи много, за да се стигне до там, че по-късно това да бъде отчетено от тези хора след смъртта й, с една акция за промяна на името на Орландовци. Трябва да кажем, че Райна Княгиня тогава поставя и основите на първата акушерска организация в България, професионалното дружество акушерка. Аз ви споменах вече, че тази роля при създаване на женското движение в Панагюрище, сега сами разбирате, че това е било част от нейната същност да обединява хората, за да защитават общо техните интереси. И всъщност това дружество после се явява правоприемник на на последващите акушерски дружества. Тук съм ви представил една снимка, в
в която Райна княгиня е с своите 4 синове и с първата си снаха, това е баба ми Дафина, и първата й внучка е Райна, която виждате. Това е един кратък епизод от живота на Райна княгиня, който след като почват Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, тя практически има много малко срещи с своите синове, защото те всичките са на фронта. Дипчеви, синовете на Райна княгиня, имат общо 11 ордена за храброст. Те се защитават, те участват много активно във военните действия, но трябва да се каже, че през цялото време връзката и с синовете й е била много слаба, или да не кажем липсвала информация за тях. Така живота й е станал още по-тежък, защото след като тя не е имала дори подкрепата на своите деца, а напротив постоянно е мислила за тях, живота й, а пък като прибавим към това и тежката болест, от която тя, костна туберкулоза, е имала следствие на затварянето и след априлското въстание, сами разбирате, че живота ви по това време е бил много тежък и въпреки това тя е изпълнявала ролята на акушерка по тези квартали, за които споменахме. Тук е представена къщата на Райна княгиня, която тя е оземлена през 1909 година и успява да построи само приземния и първия етаж. Останалите 2 етажа са надстройки по-късно, но вие сами може да видите на картата как Майчин дом, сегашният център по хемодиализа, се намира много близко до маркираната улица Софроний Врачански 119, където е къщата на Райна княгиня в София, която отскоро е музей. И ние се борим от рода този музей да бъде не само на живота и делото на Райна княгиня в София един етаж, а на втория етаж да бъдат отбелязани всички поборници, защото това е квартала и не случайно улицата е Опалченска, защото там са заселвани опалченски. Това е квартала, където са били оземлявани поборници. И ние искаме тази информация да бъде запазена в бъдещия музей Райна княгиня София. Трябва да кажем, че интереса към видите наши възрожденци избоява с нова сила началото на 30-те години, когато практически България почва да се оттърсва от катастрофалните последици от Междусъюзническата и Първата световна войни и хората почват да търсят, българите да търсят опора в близкото героично минало. И тук да представям на вашето внимание 2 плаката нашите будители и Райна княгиня със знамето, като втория може би е много известен, докато първия плакат е запазен от моя първи братовчет и той представлява виждането по това време на хората, които са будители на българщината. Естествено в центъра се намира Паисий и над него се намират дейци революционни, където може да видите и Райна княгиня на първия най-горен ред, както и останалите видни личности от българската история. Втория плакат е също много известен, много интересен, защото преди години, отваряйки този плакат, който е при моя първи братовчет съхранен, намерихме на гърба и описанието му по това време, както той е бил разпространяван с това описание. На вашето внимание искам да представя и още една информация. Тогава по това време се издава и автобиографията на Райна княгиня. Тя е преведена от руски и издадена на български. И тук виждате едно от първите издания, което притежаваме в рода ни. Но други интересен документ е свързан с това удостоверение,
на една ученичка и ако се вгледате в него, ще видите, че отгоре пише, че той е от училище княгиня Мария Луиза в село Райна княгиня. Тоест, по това време жените от село Орландовци са предизвикали, са поели инициатива да сменят името му на Райна княгиня заради дейността на Райна княгиня, която е помагала на техните майки и на самите тях. И това нещо успяло, но за съжаление за кратко. Причината е, че всъщност, както виждате и в това удостоверение, се появяват две княгини. Княгиня Мария Луиза в село Райна княгиня, нали, училището. Този сблъсък някой царедворец по това време му е дошъл в повече и са предизвикали отново връщане на името на орландовци на село Райна княгиня. Така че около 5 години е било носило името на Райна княгиня. За мен беше много интересно да намеря този документ като доказателство на написаното в книгата. Специална книга има за живота и дейността на Райна княгиня от нейния брат, по който споменах аз вече, Захари Футеков, и той описва там по-детално този случай. Тук само накрая ви представям как се пази родовата памет в нашия род. Христо Дипчев, внук на Райна княгиня и братовчет на майка ми, естествено, която е също внучка на Райна княгиня, написа книгата Райна княгиня във връзка с годишнина от Априлското въстание. Вие виждате 1996 година. По-късно ние помогнахме за издаването на книгата Панагюрските родове Футекови Дипчеви, където се пази родовите връзки тук на двата панагюрски рода с всички останали панагюрски и сродени родове. Така че нашите задължения продължават към родовата памет и ние намираме все нови и нови факти. Това, което трябва накрая да ви кажа, е, че за нас е изключително удоволствие, и особено за мен, но за всички в рода ни, че този план, който е съществувал в тази съотдаденост, която е съществувала в делото на действията и делата на Райна княгиня, с каквото и да се е взела в живота си и с последната си толкова важна професия, свързана с раждането на новия живот, този факт този факт е намерил, може да опише като цяло делото. Тръгвайки като учителка да обучава хората, тя завършва своя живот като човек, който дарява живот на хората. Нека всички вие, акушерките, бъдете така всеотдайни, аз не се и съмнявам, и щастливи от професията си, защото това е една изключително благородна професия. Благодаря за вниманието. Господин Здравчев. Да. Да разбирам ли, че вие сте всъщност син на Райна? На малкото момиченце, което ни показахте? Не съм син на Райна, а това е леля ми. Майка ми е най-малката дъщеря. Аз съм на същата тази жена, дето я видяхте, Дафина, на първата снаха. Аз съм нейн внук, обаче от най-малката дъщеря. Те са 3 дъщери. Райна, Стефана и Камелия. Аз съм на най-малката. Аз много ви благодаря за тази презентация. Искрено се надявам, че ще дойдат и по-добри времена, в които ще можем да се видим с вас и пак да ни разказват тази чудна жена, която
наистина с гордост виждаме в редиците на българското акушерство и всички ние вървим по нейните стъпки с цялата отдаденост на професията. Благодаря ви, господин, за това участие. Успех на вашето дело. Благодаря.